думите на Божието Слово. Нашия хляб всеки ден. Хляба на живота. Исус Христос. Знаете, че Битлеем означава точно това дом на хляб. Място, където Исус ще се добъде в ден. Брати и сестри, имайте Словото на Бога всеки ден. Знам, че за някой много трудно да държат думите на Бога пред себе си, поради възраст, поради намалено зрение или други причини. Аз много често казвам, ако има някой, който да ти прочете нещо, нека да ти прочете. Не лишавай себе си от това. Думите на Бога да идват към тебе всеки ден. И да извършат това, за което са изговорени. Говорим за свидетелството тази сутрин, за ако стигне, не знам до къде ще стигнем, ще говорим за захвалението, но ако и за, може и за другия път да бъде захвалението, да говорим за силата на нашето свидетелство. Сигурно мога да бъдат казани много неща. Част от нещата говорим и предния път. Но едно от важните неща, които трябва да запомним, давайки свидетелство за това, че сме християни, че сме Христови, че сме изкупени, е да говорим за онзи, който го направи. Всяко свидетелство, лишено от Евангелието, от личността на Христос, то вече не е Евангелието. И Святия Дух няма причина да потвърждава с чудеса и знамения свидетелство, в което името на Исус Христос отсъства. Той няма причина. И той, Святия Дух, винаги се оттегля от хора, които за мен делото на Христос с някакви други неща, дори не искам да ги произнасям понякога, как звучат думите на хора към други хора. Евангелието или е Евангелие, т.е. благовестието или е благовестие, или не е благовестие. Всяко слово, лишено от темата за кръста, вече не е благовестие. Аз бих бил дори по-груб, ако ми позволите. Това е зловестие. Всяко слово, лишено от Христос, не е за добро на слушателите. Цялата истина за живота, цялата истина за видимото и невидимото е запечатана, тя е свързана. Тя не просто, тя не само обгръща личността на Христос, но Исус казва съм самата истина. Когато лишиш едно слово от централната личност, Христос, то вече спира да бъде истина. Ние случайно Словото казва каквото да говорим, каквото да вършим, каквото да го правим, го правим в името на Исус. Ако не е в името на Исус, то не може да бъде истинно дело. То може да бъде твоето дело, но то не е истинно дело. Всяка дума, която изричаш, някой може да каже, аз не мога да говоря винаги за Бога, но ако изричаш с мисълта и разбирането, че го правиш пред Бога, за славата на Христос, то е истинно. Но всичко лишено от есенцията на истината, сърцевината на истината, от субстанцията на истината, в която е лишено от Христос, то вече не може да бъде истина. Когато говоря за Христос, когато ти говориш за Христос, знаете ли какво правите? Ти донасяш вечността до човека. И ако той се покае, той просто ще влезе в вечността. И когато един ден тялото ти умре, Бог няма да каже, той умря. Той ще каже, той заспа. Защото ти премина от смъртта в живота. За мен спасението е влизане в вечността.
И както много често казваме, и го знаете, понеже Бог е вечен и за Него няма минало, настояще и бъдеще. За Него всеки момент е сега, в този момент. И това е една от причините Бог да може да прощава грях, който си извършил, може да си го извършил преди 20 години. И ако той се нуждае от Божието прощение, ти го получаваш. Защото Бог не живее в миналото. Той не живее в бъдещето. Бог живее винаги и сега. За Него винаги е сега. За Него винаги е едно, че в момента си го направим, може да го прости. Халелуя. Четем Словото на Бога, Евангелието на Йоан, 12 глава, 31 стих. Всички правни въпроси, засегнати в Божието Слово, са така, мое така лично не предизвикателство, нещо, което много обичам. Така че ако нямаше да бъда служител, майка ми щеше да е родила на адвоката. Иван 12:31. Сега е съдба или съд на този свят. Сега княза на този свят ще бъде изхвърлен вън. Откъде ще бъде изхвърлен? Какво значи навън? Навън някъде на открито. Вън, разбирайте, вън от мястото, от което управлява. Да. Вън от своето царство. Вън от своето управление. Спомняте ли си словото на друго място в Йоан, малко по-нататък, където казвам, че Святия Дух ще изобличи за грех, света за какво? Грех, правда е съд. Защо са правда? Защото ако Христос не живее в мен и теб, аз не мога да бъда счетен за праведен. Ще кажеш, ако аз повярвам в Христос и вече Бог ме е счел за праведен, на мен, защо за съдба? Ние ли също слово там и писано подобно? Защото какво княза? Защото княза ще бъде изхвърлен навън. Съда беше за княза. Някои ще кажат, защо толкова много хора ще бъдат осъдени? За неверие, за бунт против Бога, защото са последвали княза, който е бил съден. Защото са вярвали на осъдения, а не са вярвали на победителя. Повярвали са в тъмнината, а не в светлината. Ако княз е осъден и свърлен вън, без възможност, без оръжие, без сила да противостои на силата на Христос, то същото отношение и същата присъда се присъжда и на онези, които споделят царството на тъмнината. Знаете ли някой, всъщност знаете, защо някой ги осъждат с главните виновници? Казват, той е съпричастен към криминалното деяние. Той е съучастник. Той по някакъв начин е бил във всичко. Бил е в заговора, подпомогнал е извършването на престъплението. Съучастник! Всички съучастници на дявола ще вземат неговата съдба. Всъщност, какво казва Словото? Че Святия Дух изобличава за това, че вместо да вярват в Христос, те вярват в Сатана. И каза, това е съд за теб. Всъщност, когато хора застанаха в Синедриона, всички там седилища, през които премина Христос, при Вие просвещение, при
взета при тъста, при Пилат, защото той беше, колкото е било да е странно, имало двама първосвещеници, че при Анна, че при Каята, че при Пилат, от всяко място, където го съдиха, всъщност хората осъждаха себе си. Те не разбираха, че съдейки Христос, те също съдиха себе си. И това, което казваха за Христос, всъщност, то беше истината за тях. За тези, които съдиха Христос. Истината за Христос, че е Христос, в нищо не заслужаваше да бъде осъден. Днес аз съм простен, защото каза, виновен съм. Но той стана виновен заради мене. Затова аз не казвам, че виждах, но казвам, бях свят. Но когато дойде Христос, аз виждам. И когато Христос е дошъл за първи път, защото аз не казах, аз съм света вода, не напитам, но казах, аз съм един грешник. Аз признавам, че съм виновен. И признавам и изповядвам, че Исус взема моята вина. Той става виновен вместо мен. Той беше счетен за виновен. Точно дума. Той беше счетен за виновен. Без да е виновен. Той стана грешен, стана грех, без да има грех. Той беше признат за грех. И затова днес вярата какво е? Някой брат, аз виждам, че греша всеки ден. Вярата какво казвам? Аз с очите си виждам, че се грешавам. Но вярата ми казвам, аз виждам себе си оправдан. И виждам себе си без грех. Не защото не върши грехове, а защото имам Христовото оправдание. Затова казвам Словото Божие, да щитим себе си за това. Да приемем не присъдата ви моя, но оправданието. Не видя. Каза, ти виждаш, че си грешна, но виж себе си с вяра, чрез моето слово, чрез вяра в кръстната смърт, виж себе си. Така, както аз съм те направил. Всъщност Бог, когато чете словото го няма, ти виждаш нещата такива, каквито Бог ги вижда от небето. Когато аз казвам амин на Божието слово, аз се съгласявам с Божията гледна точка. Но ако отхвърлям и казвам, Господи, ти ме оправдаваш за нас, не се оправдавам. Когато отхвърля вярата, няма духовен закон, по който аз да бъда оправдан. Вяра е и ти живееш. Вяра е и това ще пробва. Той ще освобождава Божията благода и ти ще промени живота. Защото ако има истинска вяра, ще има истинска промяна в живота ти. Ако няма истинска вяра, всичко ще бъде само думи. Невинен, оправдан, невинен, оправдан. Алелуя! Слава на Исуса! Още малко. Нека да погледнем 1 Коринтияни 15:45. И през един стих 47. 1 Коринтияни 15:45. Така е и писано. Първият човек Адам стана жива душа, а последният Адам стана животворящ дух. Спираме за момент. Прилики и разлики между първият и вторият или последният Адам. Какви са приликите? Ние сме по-склонни да говорим за разликите, защото някакви карти са очевидни. Но каква е приликата между първият и последния Адам? Първо на първо има дори физическа прилика. Второ на второ, в началото, Адам нямаше грех. Исус и той в началото нямаше грех, но и до края нямаше грех. Докато Адам, първият Адам,
беше създаден без грех, но съгреши. Единият е в плът и другият е в плът. Но разликите започват това, че първият дан беше от земята, беше пръстен, а вторият дан беше от небето. Във вторият дан ние виждаме съвършения човек. Но нещо повече виждаме. Той е края на падналата човешка раса и началото на новата, на синовете и дъщерите на Бога, които сега е през вечността. Те служат и ще се покланят в директното, непосредственото присъствие на Бога. Той стана жива душа, когато Исус възкръсна. Стана животворящ дух. И всички синове и дъщери на Бога, всички родени от Бога, имат духа на живота в себе си. И разберете, не просто живота, но животворящ дух. Когато ти изговаряш Божието Слово, излиза живот към онези, на които говориш. Живот. И когато кажеш, изцелен в името на Исус, живота на Бога и на Бога, човете. Ще кажем, аз много неща казвам, но нищо не става. Защото Словото на Бога не е станало плът в тебе. Вземи Словото на Бога, няма значение в електронен или книжен формат и занимай мислите си, занимай устата си, занимай сърцето си с тези думи. Аз много път съм го казвал. Християните четат, мислят, но не хващат да разсъждават върху това, което ще. Имай предвид, че дори едно слово да го чете за стотен път, то чрез духа ще бъде много за теб. Всяка сутрин. И чрез духа на Бога можеш да видиш нещо много хора за себе си. Вярват ли? Забелязали сте, че колкото да пиете вода, озърдявате. Същото нещо е с Божието Слово. Вземаш го, чувства се добре, обаче утре пак се да вземеш. И пак се ще се добре. Не си съжалява. Умръзва ли да пиете вода всеки? Дотяга ли да пиете? Сега... Добре, до тях не да се храни с сега. Даже забелязвате ли, че като обладете съвсем гладко стават. Просто искате да се наедете. Просто искате. Така бъдете за Словото на Бога. Глада да поражда глад. Амин. Аз ще го кажа съвсем по-другому. Представете, цял ден сте били много ангажирани. И това до такава степен изострило вашето желание. Просто да някъде да седите, да накоще на земята, на пръста, на тревата или някой бордюр. Просто ще отворите Библията. Да има само една минута, поне да прочиш един стих и да влезеш в стиха. И после да затвориш Словото. И да продължи да бъдеш каквото искаш. Искал си в кавички да си откраднеш така едно време с Бога и да кажеш, просто искам да си отворя Библията, ние не можем. Както искаш, бързаш, ако имаш някаква физическа нужда, бързо отиш до летната, кажеш, просто трябва малко време, просто искам да остана за малко, да насаме с Божието Слово, с Бога искам да остана. Забравяйте понякога колко много сме притеснени. Забравяй да си спия хапчето. Ама ти преди, че някои хапчета, ако ги забравите, не се не може да има проблем. Не е така. Ами, след ако ме ти също разбира за Божието Слово. Моля, не искам да съм.
Не просто мисля, че аз не съм разсъждал върху думи на Бога. Имайте предвид, че то става плът, когато разсъждава за тях. И почнеш да ги разбираш. Словото става плът в тях. Както казва един брат на семинара, на който бях, когато се отишъл за диагнозата си за рак, иди, каза, помисли, забрави си мисли снимката с рака. После, прими силен от Бога, вземи двете снимки. Защото имайте предвид, че не само в България, на други места по света, в момента, в който ти си изцелен и медицината е доста объркана какво също се стана с тебе. Знаете какво казват лекарите? Изследвате ли бяха добри, пробите ли бяха добри, машината не е със това, има. То прилича като, и свършвам с това, то прилича като един предния хладилник, който имахме. Дойде един майстор, каза, пригледам, каза, вижте, има пробив в системата и е на такова място, че следва да махнем външната обивка, да махнем изолацията и да стигнем до мястото, което е абсолютно безмислено. И след един месец, след като ние сега не трябваше да се прохладим, защото какво ще правим нещо, да? Човека се свърза с нас и каза, вижте, какво направи се дълга, каза. Оказва се, че машината ми била разменена. Бог да е благослови. Кратки свидетелства и нужди, брат Юрий ще послужи на тези, които вземат.